През миналата година решихме да засеем покривни култури, които да помогнат с обогатяване на почвата по естествен начин. В случая сложихме фацелия, овес, тук отзади има овес, просто е по-малък, и грах. Тук се вижда и грах, има по-малък. Ето, имаме и грах. И проблема, който беше пред нас, е как да унищожим тази покривна култура преди сеитбата по естествен път, без глифозат, както правят всички земеделци в конвенционалното земеделие. Затова закупихме този ролер кримпер, или по-просто казано валяк, който е направен така, че чрез тези ребра, които са разположени 19 см, мисля, че 20 един от друг, с които с тяхна помощ ние не косим покривните култури, а просто ги намачкваме на места, както казах и преди, през 19 см, и по този начин не те да започнат отново да се възстановяват бързо, а да бъдат унищожени и когато засеем да не се възстановят преди нашата култура, която ще засеем.